За трети път виждаме, сега видях преди малко от 10 км, опоена сестра ми и племенцата ми, зет ми Иван Ненчев, ти изот мръсен на място този път. За трети път го виждаме в обратна посока, жип издав един мерджан краден от мръсните мангали, заедно с шестори. Мотрите от Гоце Делчев, той докара заедно с бившни Швебер и Атланта Джорджия първата шайка. Той даде достъп на втората и заради него сестра племеница. Се обърнах и то към висшите, които първата година предотвратяваха многократно опитите за убийство. Следващия път Иванчо на Сезал СА с шесто и уния дебелия сини баща отивате моментално на място. Уния в изсипа. Ясно ли ти е, копеленце, мръсно и моментално на освободите ли семейство ми? Вие, президент, министър, отивате на смъртни присъди. Един месец зверстват над невинни собственици, жени и деца. Потери от опоени хора от сутрин. Къде сте вие, бе, петераси мръсни? Сега за президентската ви кампания, господин Радев, и вие изроди мръсни, участвали в тия чудовищни зверства, побои, мъчения на сестра ми, пленци, стотици невинни хора. Семейство Грозданови, разбира се, да ходите като хлебаки по нашите жилища за домовете, животите, стотиците хиляди лева. Опитите за убийства и изроди мръсни, баща ми, брат ми, 7 члена на семейството. Вие, господин президент Радев, на пакистанския затвор, изроди мръсни, само престъпници, които по чудовищен начин зверстват, причакват невинни собственици, цели фамилии биват избивани, от децата до възрастните, изроди мръсни. С цел това не са кражби, това не е корупция, това са чудовищни зверства, побой, мъчения над невинни собственици, избити и, разбира се, иззети по чудовищен начин. Шайка, кръци, директор, сектант, корумпирани, разбира се, вие изроди на горните етажи. Защо няма един арестуван? Защо кенефи и мръсни? Това се случва за втори път. Сега, както сте в предизборни кампании, съвсем скоро ще ни видите там, господин президент, и обещам, че няма да мръднем оттам, докато няма съд, затвори, смъртни присъди за вас, изроди мръсни.